Привет отново. Ето какво ни съобщава Стандарт. Мина границите. Какво даде Софи Маринова на сина си, опитвайки да се защити от справедливите критики. Поп-фолк звездата Софи Маринова стана обект на остри критики, след като подари на сина си Лоренцо. Хубавото българско. То даже не е и циганско име това. Лоренцо. Сигурно е гледала някакъв латино сериал и така се е вдъхновила. Луксозен автомобил Lamborghini Urus. Цената на мощния SUV модел стартира от 250 000 евро, но с всички екстри сумата лесно отхвърля 350 000 евро, което е близо 700 000. Сигурно има и биде вътре. Така, това 8-цилиндров двигател, така, това вече няма значение. Основната причина за масовото неодобрение е спорната репутация на Лоренцо, който през 1922 година бе задържан за превозване на нелегални имигранти. Той беше задържан за наркотици. Мнозина потребители разкритикуваха Софи Маринова, че разглезва детето, което е вярно, вместо да го учи на труд и отговорност. Ама какво очаквате сега? Вижте, тя прави толкова пари. И вече те богатите, те се чудят какво да купят на децата си. Ама един от друг гледат да са по-оригинални така. Даже коментарите под публикациите варират от злостни шеги относно капацитета на автомобила за бъдещи курсове с мигранти до притеснение, че липсата на разум у Лоренцо, напълно справедливо притеснение, може да доведе до фатални инциденти на пътя. Дай Боже да не се стига до това. Самата ромска пела защити решението си пред медии, че подчертава, че средствата за подаръка са спечелени с честен труд. Сега, вижте, това е вярно. Тя не е измамила, не е ограбила някой, спее не го направила това нещо. Въпросът е, че в стремежа си да зарадва децата си, родителите вече толкова се превземат, стигат до такива решения, ама парите са си нейни. В края на края ще тя може да му купи самолетоносач, ако иска. Въпросът е да не се шуми, ама те штрак по социални медии пускат насам на Фейсбук, Инстаграм и хората, пък зависта в България, сега да ви говоря ли за какво става въпрос.